Здравейте, приятели! Тук съм, за да поставя началото на днешната ни среща. Разбира се, правя това с удоволствие, както всеки път, защото знам, че следващите 30 минути ще са прекрасни. Изпълнени с приятна музика, брилянтни текстове, емоционални изпълнения, добри послания. Ето това са причините да бъда водеща на това предаване през всичките му 960 издания. Това са и причините всеки път да ви посрещам с усмивка и да ви каня да споделите нашата компания. Ще го направя и сега, с пълната увереност, че няма да ми откажете. Останете с Песни за душата, приятели. Още повече, днес темата на песните, включени в предаването, е младостта. Представя ви много накратко и участниците в тази телевизионна изява в настоящото издание на Песни за душата. Днес в Песни за душата с Песни за младостта ще слушаме и гледаме група за стари градски песни на Бяло Сладко, село Караесен, община Павликени. Мариана Дамянова и Георги Бошков, село Арбанаси, община Велико Търново. Певчески състав Здравец към читалище Надежда, село Градец, община Котел. Вокална група Българене, село Българене, община Левски. Тим Чунечев от град Елин Пелин. Състав Романтика и група за стари градски песни град Бяла. Дует Мариана Костадинова и Емануил Озунов от Асенов град. Определението за младостта гласи, че това е период от живота, който разделя детството от зрелостта. Но за мен, убедена съм и за много от вас, младостта е усещане, състояние на душата, дързост, наказание, но и благословия. Какво е младостта за авторите на следващите песни? Чуйте и потърсете отговори в самите изпълнения. Thank you.
Младостта минава, докато е младост, човек не вярва, че идва старост, младостта. Зимата
С любовник най-богато. И аз отново знам, че най-щастлив съм и сам. Под този покрив верен пристан на една любов. И аз отново знам, че най-щастлив съм и сам. Сърцето плаче много песни за една любов. Ти, море, върни ме пак там, този дом на радостта. Чака тъжен под небето, моя бряг на младостта. Ти, море, върни ме пак там, в онзи дом на радостта. Чака тъжен под небето, моя бряг на младостта. Thank you.
но сърце тъжи. При мен сега е зима и зло небе в неон, любов неразрушима. Нали ме чакаш ти и подир сто беди, под онзи потих верен пристан на една любов. Нали ме чакаш ти, сълза, сълза блести, сърцето плаче много песни за една любов. Ти море, върни ме пак там, в онзи дом на радостта. Чака тъжен под небето, моя бряг на младостта. Ти море, върни ме пак там, в онзи дом на радостта. Чака тъжен под небето, моя бряг на младостта. Себър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли!
в прегръдката на Странджа планина и на брега на Черно море. Добре дошли и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. 17-то издание на Черноморски събор Еврофолк ще се проведе от 2 до 7 септември 2020 година в Царево и Китен. Съборът е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и с ежегодно участие на хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български чуждестранни фолклорни състави. Заповядайте и нека заедно да запазим жива родовата памет. Дойде време и за финалното изпълнение за днес. То ще бъде на песента «Младостта си отива» в изпълнение на дует Мариана Костадинова и Емануил Озунов от Асеновград. А дали младостта наистина си отива, зависи единствено и само от нас самите. Знаете, младият по душа човек никога не остарява. Сега ви пожелавам хубави летни дни, приятели, поддържайте духа си млад и ще бъдете млади. От мен и екипа на Песни за душата. Довиждане! Спомени мили в наши бъде.